очите, да, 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 да. Когато леко ден се фащам ритъма, да, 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 да. Ръчалка пеперутки в да, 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 да. Само време да ги мачкам в пайнера, да, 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 да. Kill my gang, kill my gang, kill my gang, baby, kill my gang, kill my gang, kill my gang, kill my gang, baby, kill my gang. Аморона била, Поредната цялна пеперутка. и скандална била, Трябва да се прави мармалад. прясна кучка била. Чуват ли си тайма тарифа? Аре, вземи това, вземи това. Да, кучка съм, но само за един. Луна съм, и няма да се спри. Кой ти каза ми се правиш така? Искаш си да го поемеш от тебе. Правиш ли се на анализа? Аз си казвам на когато аз избухвам, ще мълчите, да, да.